Motherfucker Леля Мака! Дале, Алекс! Регистрира да ти даде! Супер Немо, даде! Да даде! Не малко! Penny pigs, penny fire, wicked the pot, Timon in the bomb, give me the button, someone to get the pot, the fun, the goose, the bike, the woman in the pot, Jim the fingers, skin, the fucking, the wicked, wicked, wow, wow, fun in the boot, whack, black, run the boot, wow, boot, whack the boot. What the street, stick in the pot, I'm in the fall, I'm in the car, miss my car, the back, if you get my thing, my grag is right. I'm in the give me my son, I'm the Мишки, питбул! Отивам за ягоди, не мога да бира. Връщам се къщи, не мога да иба. Майка и да иба на моята жена. Взела, че изготвя помена чорба. Леле, леле, путка за зеле. Леле, леле, дявол да ga вземе. Леле, леле, путка за зеле. Леле, леле, дявол да я вземе. Разрадам. Пам, пам. Отивам за череши, не мога да бера. Връщам се вкъщи, не мога да теба. Майка ти да иба на твоята майка. Аз в газа. Влизам аз сега, гледам който се натупиш. И бах го в газа, и бах го в устата. Бутнал го в тревата, и бах му майката. Бутнал го в колата, чак ми за дърва. Цепи дървата. И бах го в гората. Бах го в гората. Вика като курва да го бава в мурва. Айде! Ба! Значи не, идва той тук сега. Шо го и бав, устата сега. Чпа. Кой беше? Виждам Генка. Кой беше на там? Аз забравих вече. Знаеш ли кой беше? Бенджо! Какво ме гледаш и тука, бе? Мария! Мария! Сини очи, дайте ми вашите очи. Доко! За теба вкусата. Стоп се случи. Не, Доко, виж какво ти вика? Не знам. Записано! Това беше записано! Док на вкуса е тъп. Ето! Записано! Пей за Ленка, бе. Елена! Дете на дивата пустиня. Нека пише една песен тук за Миленка. Снайпера ли? Как беше? Забравя го. Връщам се вкъщи, не мога да те еба. Майка ти да еба. Чоровата жена взела, че ми изготвя помена чорба. Леле! Те с червени домати. Генка ги разклати. Венцето ги изяде. Така е. Арчи, бе. За мен няма ли нещо? Кой искаш това куче си, ма? Демек! Това е за мен. Мяу! Всички котки стават кучки. Кой беше? Да. Пя на цигарски. Бургаски вечери. С Може нея... би асфалта. Има дупки там. Скоро се разбиха с асфалта. Вече няма червена пръст.
и отива той в кръг до земята да се гали и парцали да валят. Ах, Мирослава, живот е, защо ми я отнемаш? В Бургас аз да дойда и да ga пригърна. Виждам аз лицето него. Motherfucking little мака! И за на бъзъка сина. И Стикана. Кога направи певец? Камеля ли? Кога беше там да прави? Може да пееш? Алелелелелея, лягам си с камелия. Разбира се, завиждаш ли ми? Той е Митко Панера! Почвай да пееш. Честит На рожден Митко, ден на и ще Митко, прави. на Митко. И ще прави на китото, ще пее честит рожден. За най-хубавите очила! За най-хубавите За очила! най-хубавата брада! За новото време! За новото На време! Павел Андерсън Най-хубавата мяташ коса! право. За новото време! За Ще идеш новото бой. Давай! Абе, кой ще пее, чак? За новото време ще пее. Чарли Ока. Аз не знам, не брат. Абе, Арчи, че студено е. Каспа Комранка, ма. Вечер, край брега на морето се носят педраски вечери. Карнавалски вечери. Вечер, Спори ми се пеем по пътя, кой ще край пее? брега на морето се носят златни грини на ръката, без да му е колата. Ама направа веци. На. Бой си хорахай, жаван до Дубай, наркотици лева, укарчинева. Айде магенке, айде бебенци, давай с колата, оча ми в гората. Да събираме дърва за новата снаха. На Генка дава 5 лева да продължава. Аре, сега е.